Кой плува? Абе, кое бебче плува, бе? Само гледай в устата да не го сложим. Айде, плувай, тате, плувай. Как плува, Руменчо? Айде! Плувай! Айде! Плувай, тата, айде! Браво! Абе, браво на този пловец, бе! Абе, браво, бе! Абе, браво на този... Вълна, Янка, дигни го малко на гората. Абе, браво на този пловец, бе! И той, браво! Браво! Леко се нагъта. И аз забърши му лицето си така надалатка. Абе, браво на този пловец, бе! Има рибки. Къде има тати рибки? Там има рибка. Нали? И мидички. Къде тати има рибка? Да. Там отдолу има рибка. Да, има рибки, мидички, ръпанчета. Махни на тати, на камерата. Махни, тате, на тате. Браво! Айде, плувай, тате, плувай. Тате? Що? Нищо де. Много важно. Ще стане еротичен филм. Айде, пляскай, тате. Браво! Гледай го. Вълна идва. Опа! Там е още по-плитко, Янка. Ама тя е с една ласата, ма ноставя. Мале! Плувай, тата, айде, плувай. Добре ти е. Плувай, тата, айде. Еле как вълна. Мале как плува това дете. Браво! Браво, бе! Гледай, гледай как плува. Янка, тук не е, че ще падне. Тук иначе е много плитко, ама ако падне ще нагълта. Не, страх, бе. Опа, вълна! Браво! Дръж го, много хубаво го дръж. Браво! Тук е по-плитко, ела тук, ела, там е по-дълбоко. Ела. Тук е най-плитко, ела насам. Насам, ела, тук е най-плитко. Само го дръж много внимателно. Браво! Чакай една снимка на праса, Ай ще го спра.